В съвременния свят на социални медии и сложни взаимодействия е важно да научим децата си как да се справят с униженията. Ето няколко основни стратегии, които могат да помогнат на децата да развият устойчивост и увереност, необходими за преодоляване на трудни унизителни ситуации. Често унижението е умишлено и се извършва публично. Обикновено лице с по-голяма власт, като ученик от по-горен клас, по-силно физически дете, възрастен, учител или роднина, поставя детето в неравностойно положение. Такива действия могат да включват негативни изказвания или несправедливи решения, които карат детето да се чувства маловажно и незначително. Думата унижение произлиза от латинската humiliare, означаваща да направиш някого нисък или да смъкнеш. Латинският корен хумус означава земя или мръсотия, символизиращ целта на унижението, да се накара някой да се чувства като ниш, глупав, объркан, незначителен и безполезен, за да се придобие власт върху него. Унижението може да се предизвика чрез сплашване, физическо или психическо насилие, игнориране, измама или заплахи. Унижението предизвиква интензивно и продължително чувство на болка. Причината е във вътрешното усещане за срив в собствените очи или загубата на статус в очите на другите. Ако детето е подложено на тежки унижения, може да развие депресия, силна тревожност, дистрес и дори суицидни намерения. Безсилието на унизените изчерпва тяхната енергия. Впоследствие детето може да формира заучена безпомощност, която се превръща в гняв, който сякаш няма къде да се обърне. В дългосрочен план този гняв детето обръща или към себе си, или към външния свят, т.е. унизеното дете става насилник. Унижението е корозията, която бавно разяжда самочувствието на детето. Базови стратегии за справяне с унижението. Научете децата да изразяват чувствата си ясно и уверено. Ролевите игри са чудесен метод за това. Тренирайте възможните отговори на детето. Не ми харесва това, което казваш. Не ми приказвай така. Моля, спри. Учете децата как да управляват негативните си емоции. Техники като дълбоко дишане, броене до 10 или затваряне на очите за кратка медитация могат да помогнат за възстановяване на емоционалния баланс. Научете децата да виждат критичните или унизителни коментари като мнения, а не като факти. Обяснете, че често пъти това, което казва някой, отразява неговите собствени проблеми или настроения. Помогнете на децата да видят потенциалния позитивен аспект в унизителната ситуация. Например, критика за училищните резултати може да се използва като възможност за учене и подобрение. Научете децата, че е нормално и полезно да търсят помощ от учители, родители, училищни психолози или други доверени лица, когато се чувстват унижени. Практическа игра. Какво бих казала? Целта на играта е да укрепи увереността и способността на детето да реагира на унижение. Съберете семейството и помислете за сценарии, в които детето може да бъде унижено, например в училище, в парка или по време на спортни дейности. Разиграйте сценария с роли, където възрастен играе ролята на съученик, който изказва унизителни коментари. Детето трябва да отговори по най-подходящия според него начин. Обсъдете резултата и как може да се подобри отговорът. Детето рисува в училищния двор. Група деца се приближава и започва да се подиграва с рисунките му, казвайки, че изглеждат смешно и детски. Възможен отговор на детето. Може на теб да не ти харесва, но аз се гордея с това, което съм направил. Моля те, не казвай такива неща, защото е неприятно. Тези упражнения помагат на децата да се научат на важни уроци за самоуважение и лични граници. Обучението на децата да се справят с унижението е ключово за тяхното емоционално и социално развитие. Вашата роля като възрастен е да предоставите нужните инструменти и подкрепа за тяхното усъвършенстване и благополучие. Пожелаваме ви успех! Ако имате въпроси, моля пишете в коментари.